Телефонът светва на нощното шкафче. Името му. Името, което умът ти се беше научил да не очаква, но което тялото ти никога не е забравило. За миг светът спира. Дъхът ти засяда някъде в гърлото, прекалено плитко, прекалено напрегнато. Това не е просто известие. Това е камък, хвърлен в спокойните води на живота, който си се опитала да изградиш отново, парче по парче. Вълните от него се разпространяват мигновенно. Първо шок, после гореща вълна на нещо, което прилича на надежда, а веднага след нея леден полъх на стар страх. Той се връща. Може би с 3 думи. Може би с «Спиш ли?» Може би с стара тяхна шега, която никой друг не разбира. Или просто с въпрос, който няма нищо общо с вас, но е ясно, че е за вас. И в този момент цялата тишина, която си пазила, цялата дистанция, която си извоювала, сякаш се разпада. Психиката ти се връща на стар, добре познат кръстопът. Една част от теб, онази зрялата, уморената, казва: внимавай, помни. Не бързай. Но друга част, по-дълбока, по-стара, почти детска, вече е полетяла напред. Тя вече рисува сценарии, вече търси скрит смисъл в думите му, вече е готова да повярва, че този път, точно този път, ще бъде различно. Това е моментът, в който започва един от най-тънките и най-опасни вътрешни танци. Защото неговото завръщане не винаги е зряла любов. Всъщност, рядко е. По-често то е ехо, симптом, завръщане на стар, недовършен сценарий, който несъзнаваното и на двама ви купнее да повтори. И днес ще говорим не само за това, защо той се връща, а за това какво се опитва да повтори твоето несъзнавано. Защото болката не е в неговото завръщане. Болката е в надеждата, която то събужда, и в стария глад, който отново иска да бъде нахранен. Когато един мъж се върне след дълго мълчание, първият импулс на жената е да търси причината в силата на връзката. Значи все пак е чувствал нещо. Значи не е могъл да ме забрави. Значи дистанцията му е показала какво е изгубил. И понякога, в редки случаи, това може да е част от истината. Но много по-често завръщането му не е акт на осъзната любов, а на несъзнавана нужда. Има няколко вида завръщания, които не са зряла любов. И е критично важно да се научиш да ги различаваш, не за да го съдиш, а за да предпазиш себе си. Първият тип е завръщането от самота. Това се случва, когато неговият свят е станал твърде тих. Може би друга връзка е приключила. Може би приятелите му са заети. Може би работата вече не го разсейва. И в тази тишина, в тази празнота, несъзнаваното му посяга към познат източник на топлина, на внимание, на живот. Той не се връща непременно към теб като към конкретна личност. Той се връща към ролята, която си играла в живота му. Тази на емоционален дом, на сигурно място, на жена, която го кара да се чувства видян и значим. Ти си познатата мелодия в тихата му стая. Проблемът е, че щом музиката в неговия живот отново се усили, той може пак да забрави за теб. Вторият тип е завръщането за проверка на достъпа. Това е по-тънък механизъм, свързан с контрола. Докато си била там, докато си чакала, писала, търсила обяснения, той е имал подсъзнателното усещане, че достъпът до твоята енергия, до твоето внимание е гарантиран. Когато си се отдръпнала, когато си спряла да бъдеш на разположение, ти не си затворила просто врата. Ти си премахнала едно огледало, в което той се е оглеждал. Връщането му тогава е просто проверка. Тя още ли е там за мен? Още ли държа ключа към нейната реакция? Кратко съобщение, гледане на стори, случайно лайк. Това са малките ключета, с които той пробва дали ключалката все още работи. Ако реагираш веднага, с емоция, с въпроси, с надежда, ключалката щраква. Той е получил своето потвърждение. Достъпът е възстановен. И нуждата му да влезе през вратата често изчезва.
Третия тип е завръщането от скука. Това е най-повърхностният, но и най-болезненият вид. Когато животът е предсказуем, когато липсва драма и интензивност, той може да посегне към вашата история именно защото е била сложна, интензивна, пълна с емоционални върхове и спадове. Той не търси любов или близост, той търси стимулация. Търси искрата, драмата, напрежението, което го кара да се чувства жив. Ти не си цел, а средство за забавление, начин да се разсее от сивото ежедневие. И щом получи своята доза адреналин, той отново ще изчезне. Има и четвърти, най-дълбок несъзнаван мотив. Завръщането към недовършената сцена. Тук нещата стават по-сложни, защото това често се бърка с истинска любов. Всяка връзка, особено тези, които приключват с неяснота, оставя в психиката отворен гешталт, недовършен цикъл. Несъзнаваното не обича недовършени истории. То се стреми да ги повтаря отново и отново, с надеждата, че този път финалът ще бъде различен. Той може да се връща не защото е осъзнал, че те обича, а защото неговата психика е обсебена от въпроса какво щеше да стане ако. Той иска да преиграе сцената на раздялата, сцената на последния разговор, сцената, в която се е отдръпнал. Иска да види дали този път ще реагира по друг начин, дали ти ще реагираш по друг начин. Но това е репетиция на миналото, а не изграждане на бъдеще. И тук е големият капан. Защото докато той се връща, воден от своите несъзнавани нужди, твоето несъзнавано отговаря със свой собствен, дълбоко вкоренен сценарий. И този сценарий е много по-важен за твоето изцеление, отколкото неговите мотиви. Какво повтаря твоето несъзнавано? То не повтаря просто историята с този мъж. То повтаря много по-стара история. Историята за това как се получава любов. Може би в детството си научила, че любовта е нещо, за което трябва да се бориш. Че трябва да си много добра, много разбираща, много търпелива, за да бъдеш избрана. Може би си научила, че любовта е непостоянна. Идва и си отива. И твоята задача е да чакаш до прозореца, докато се върне. Може би си научила, че трябва да заслужиш вниманието, като разчетеш нуждите на другия, като му дадеш това, от което се нуждае, дори за сметка на себе си. И сега, когато този мъж се връща след период на отсъствие, несъзнаваното ти не казва просто «той се върна». То казва «виждаш ли, моята стратегия работи. Моето търпение се възнагради. Моята любов беше достатъчно силна, за да го върне. Този път ще направя всичко още по-правилно и той ще остане». Това е повторение на старата вяра, че любовта е награда за добро поведение. Че ако си достатъчно добра, разбираща и чакаща, накрая ще получиш това, за което копнееш. Неговото завръщане се превръща в доказателство не за неговата любов, а за валидността на твоя стар механизъм за оцеляване. И ти се вкопчваш в него, защото да се откажеш от тази надежда означава да се изправиш пред много по-дълбока болка. Осъзнаването, че този модел никога не е работил истински, че той не ти е донесъл сигурност и спокойствие, а само безкрайно чакане и тревога. Ако разпознаваш този стар сценарий в себе си, можеш да напишеш една дума в коментарите. Дума, която го описва. Чакане, надежда, умора или твоя собствена дума. Не за да разказваш историята си, а за да назовеш механизма, който управлява реакциите ти. И така, той се е върнал. Изпратил е съобщение. Телефонът е в ръката ти. Сърцето ти бие очестено. И сега какво? Първият импулс е да отговориш веднага. Да покажеш радост, облегчение, да зададеш въпроси, да се опиташ да заковеш момента, да го превърнеш в нещо сигурно. Но точно тук зрелостта трябва да наделее над импулса. Тялото знае истината преди ума.
Докато умът ти вече гради въздушни кули за бъдещето, обърни внимание на тялото си. Какво чувства то? Радост ли е това? Или е тревога, маскирана като вълнение? Свива ли се стомахът ти? Плитко ли е дишането ти? Напрегнати ли са раменете ти? Тялото помни. То помни нощите, в които си проверявала телефона. Помни унижението от липсата на отговор. Помни студенината в корема, когато си виждала, че е онлайн, но не пише на теб. Тялото ти не вярва на думи. То вярва на модели. И сега то е в състояние на повишена бдителност, защото разпознава началото на стар, познат и болезнен модел. То не се радва. То се подготвя за евентуален удар. Да се вслушаш в тялото си в този момент е първата стъпка към това да не повториш сценария. Това не означава да бъдеш студена, да играеш игри или да го наказваш с мълчание. Това означава да си дадеш пауза. Пауза, в която да не реагираш, а да наблюдаваш. Пауза, в която центърът на тежестта да не излети мигновенно към него, а да остане в теб. В тази пауза можеш да си зададеш няколко въпроса. Не на него, а на себе си. Какво се промени? Променило ли се е нещо изобщо? Неговото съобщение променя ли факта, че той е избрал да мълчи седмици или месеци? Променя ли факта, че е създал несигурност и болка? Думите му сега носят ли яснота, отговорност, извинение или са просто опит да се продължи от там, откъдето е спрял, сякаш нищо не се е случило? Зрялата любов поема отговорност. Незрелият модел се преструва, че миналото не съществува. Какво искам аз всъщност? Искаш ли този конкретен човек с цялата му история на непостоянство? Или искаш облегчение от болката, която неговото отсъствие е причинило? Често ние не искаме човека, а искаме да спре да боли. И вярваме, че неговото завръщане е единственото лекарство. Но това е илюзия. Той е едновременно болестта и привидното лекарство. Истинското изцеление се намира извън този цикъл. Готова ли съм да премина през това отново? Защото ако нищо съществено не се е променило в неговото поведение и осъзнатост, завръщането му е просто началото на следващия цикъл на близост и отдръпване. Готова ли си отново за безсънните нощи? За анализирането на всяка дума? За чакането до телефона? За усещането, че стойността ти се определя от неговото настроение? Да си зададеш този въпрос честно е акт на дълбока любов към себе си. Ето тук идва един от най-трудните моменти. Ти си задаваш тези въпроси. Разбираш всичко с ума си. Знаеш, че трябва да си предпазлива, но ръцете ти вече пишат отговор. И не какъв да е отговор, а перфектният отговор. Започваш да пишеш нещо леко и небрежно, за да не изглеждаш твърде нетърпелива. О, хей, как си? После го изтриваш. Звучи прекалено студено. Може да го отблъсне. Пробваш с нещо по-топло, по-закачливо. На кого му липсвах? Изтриваш го. Твърде натрапчиво е. Издава нужда. Пишеш дълго съобщение, в което обясняваш как си се чувствала, но го правиш да звучи зряло и осъзнато. Четеш го. Звучи като лекция по психология. Изтриваш и него. Връщаш се към прост, отворен въпрос. Всичко наред ли е? Но и това не е добре. Звучиш като негова майка. И изведнъж, докато пръстите ти се движат над клавиатурата, докато гледаш празния ред за съобщение, който топти като сърце, ти го виждаш. Виждаш себе си. Леко приведена над телефона, съсредоточена, напрегната. И разбираш. Ти не пишеш съобщение до него. Ти пишеш писмо за кандидатстване. За позиция, която вече си заемала. И се опитваш да го напишеш толкова перфектно, че този път да те наемат за постоянно.
Опитваш се да бъдеш едновременно и готина, и дълбока, и независима, и топла, и секси, и мъдра. Опитваш се да бъдеш жената, която той най-накрая ще избере. В този момент осъзнаваш, че не общуваш с реалния мъж от другата страна на екрана. Ти общуваш със своя вътрешен съдник, със своя анимус, който ти шепне: не си достатъчна такава каквато си. Трябва да се постараеш повече. Трябва да кажеш правилните думи. От теб зависи дали той ще остане. И този глас е толкова по-силен от неговото кратко съобщение. Този глас е диригентът на целия този болезнен оркестър. Именно тук е скрит механизмът на несъзнаваното, което продължава да повтаря. То не повтаря просто връзката, то повтаря изпита. То те връща отново и отново на изпитната маса. С надеждата, че този път ще получиш по-висока оценка. Че този път проверяващият ще каже: отлично, избрана си. Но зрелостта не е да вземеш изпита с отличен. Зрелостта е да станеш от изпитната маса и да напуснеш стаята. Да осъзнаеш, че твоята стойност не се определя от оценката на някой, който дори не е сигурен защо е дошъл на този изпит. Това осъзнаване е болезнено. То е като да признаеш пред себе си, че си прекарала години в подготовка за изпит, който няма значение. Но то е и освобождаващо. Защото в момента, в който спреш да се опитваш да напишеш перфектния отговор, ти си връщаш силата. Ти спираш да бъдеш кандидат и ставаш тази, която решава дали изобщо иска да проведе това интервю. И така, какво правиш? Може би отговаряш, може би не. Конкретното действие има по-малко значение от вътрешната позиция, от която идва. Ако отговориш, можеш да отговориш просто, спокойно, без да влагаш цялата си надежда в тези няколко думи. Отговаряш като човек, който поздравява друг човек, а не като давещ се, който се хваща за сламка. Хей, добре съм, благодаря. Надявам се и ти си добре. Без въпроси, без покани, без да отваряш вратата широко. Просто признаваш, че си получила съобщението и оставяш пространството празно. Това празно пространство е най-големият тест. Защото ако той се е върнал от самота, скука или нужда от контрол, той няма да знае какво да прави с това празно пространство. Той очаква реакция, емоция, драма, обяснения. Очаква ти да запълниш тишината. Когато не го направиш, неговият несъзнаван мотив остава неудовлетворен. И той или ще трябва да направи крачка напред с повече яснота и съдържание, или отново ще изчезне. И в двата случая ти получаваш яснота. Не защото си го принудила, а защото си отказала да участваш в стария неясен танц. Тук е важно да се направи разлика. Зрялата любов също може да се върне, но тя изглежда и звучи различно. Зрялата любов се връща с осъзнаване и отговорност. Тя не се преструва, че мълчанието не се е случило. Тя го назовава. Липсваше ми. Мисля за теб. Знам, че се отдръпнах и съжалявам за болката, която може да съм причинил. Искам да говоря за това. Зрялата любов не идва с въпроса «спиш ли?», а с твърдение, което носи уязвимост. Тя не тества достъпа, а рискува отхвърляне. Тя не търси его-стимулация, а истинска връзка. Тя не иска да преиграе миналото, а да изгради ново настояще, поемайки отговорност за това минало. И докато не видиш тези знаци на зрелост, е по-безопасно за твоята душа да приемеш, че това, което се случва, е просто повторение на стар сценарий. Че несъзнаваното отново е включило старата лента. И твоята задача не е да танцуваш по-добре този път. Твоята задача е да чуеш музиката, да я разпознаеш и съзнателно да избереш да не излезеш на дансинга. След първоначалния контакт, след като си успява да запазиш центъра си, идва втората, по-трудна фаза. Фазата на чакането. Какво ще последва? Може би той отговаря на твоя спокоен отговор, може би започва разговор.
И за момент ти се струва, че нещата наистина са различни. Говорите си, смеете се, усещаш онази позната химия, онази лекота, която те е привлякла в началото. И старата надежда се надига с нова сила. Може би съм грешала. Може би този път наистина е различно. Това е критичен момент. Психиката ти иска да повярва в приказката, иска да забрави за всички предишни разочарования. Но тъкмо сега е време за проверка на реалността, а не за отдаване на фантазията. Дали думите му са последвани от действия? Предлага ли да се видите? Прави ли конкретни планове? Или просто поддържа един приятен, необвързващ разговор онлайн, който го кара да се чувства свързан, без да поема никакъв реален риск? Много често мъж, който се връща от несъзнавана нужда, а не от зряла любов, е майстор на почти близостта. Той ще ти дава достатъчно, за да те държи заинтересована, но никога достатъчно, за да се почувстваш сигурна. Ще говори за бъдещето в хипотетични термини. Ще споделя лични неща, за да създаде илюзия за интимност. Но когато се стигне до реални ангажименти, до последователност, до това да бъде до теб, когато имаш нужда, той отново става неясен, заед, дистанциран. Това е, което несъзнаваното продължава да повтаря. Моделът на прекъсваното подкрепление. Като в експеримент с плъх, който получава храна не всеки път, когато натисне лозчето, а само от време на време, на случайен принцип. Този модел създава най-силната зависимост. Ти продължаваш да натискаш лозчето, да инвестираш емоция, време, надежда, защото никога не знаеш кога ще дойде следващата награда. Живееш в постоянно очакване. И тази тревожност, тази несигурност започва да се усеща като любов, защото е толкова интензивна. Но интензивността не е интимност. Драмата не е дълбочина. Тревогата не е любов. Истинската промяна в теб настъпва, когато спреш да бъркаш тези неща. Когато осъзнаеш, че спокойствието, сигурността и последователността не са скучни, а са признаци на зряла връзка. Когато започнеш да цениш повече мъж, който ти пише всеки ден как си, отколкото мъж, който изчезва за месец и после се връща с драматичното «не мога да спра да мисля за теб». Първото е грижа, второто е его. Как да излезеш от този повтарящ се сценарий? Не като се бориш с него, не като се опитваш да го контролираш, а като внесеш осъзнатост в него. Всеки път, когато усетиш, че старата надежда се надига, не я потискай, но и не й се отдавай. Просто я наблюдавай. Кажи си, ето я пак. Познавам я. Това е онази част от мен, която копнее за завършек на приказката. Добре дошла. Виждам те. Но днес няма да ти позволя да управляваш кораба. Всеки път, когато усетиш импулса да му пишеш първа, да искаш уверения, да търсиш доказателства, спри за миг. Поеми дъх и пренасочи тази енергия към себе си. Вместо да му напишеш съобщение, напиши няколко реда в дневника си. Вместо да проверяваш профила му, излез на разходка. Вместо да чакаш неговото обаждане, се обади на приятелка. Малки, конкретни действия, които връщат енергията от неговия свят обратно в твоя. Това е бавен процес, не е еднократно решение. Ще има дни, в които ще се поддадеш на стария модел. Ще има дни, в които отново ще се почувстваш наранена и разочарована. И това е нормално. Целта не е да станеш перфектна и неуязвима. Целта е всеки път да се връщаш към себе си малко по-бързо. Всеки път паузата между неговия стимул и твоята реакция да става малко по-дълга. В тази пауза е твоята свобода. Идва момент, в който неговото завръщане спира да бъде централното събитие в твоя ден. То се превръща просто в информация. Той пак се появи. Като новина за времето. Може да е интересно, може да е неочаквано,
но не променя фундаментално плановете ти. Ти вече не живееш в неговия сигнал. Ти живееш в своя собствен ритъм. И ето го, късният тест на твоята нова позиция. Минали са седмици. Успяла си да запазиш спокойствие, не си инициирала контакт, отговаряла си кратко и любезно, но без да инвестираш емоция. И той изчезва отново. Тишината се връща. И в тази тишина се надига един коварен, тих глас. Виждаш ли? Отблъсна го. Трябваше да си по-топла. Трябваше да му дадеш шанс. Сега го изгуби завинаги. Това е гласът на старата рана, която се страхува от самотата повече, отколкото от болката на несигурността. Това е гласът на твоята сянка, която е свикнала да получава любов чрез себеотрицание и сега се чувства изгубена без познатата драма. Да издържиш на този глас. Да го чуеш, но да не му повярваш. Да си кажеш: аз не съм го изгубила. Аз изгубих един повтарящ се сценарий на болка. И ако цената да бъда с него е да се откаже от собствения си център, тогава предпочитам да бъда сама. Това е финалният акт на освобождение. Това е моментът, в който несъзнаваното спира да повтаря, защото съзнанието е направило нов, зрял избор. И тогава се случва парадоксът, когато наистина, дълбоко в себе си, спреш да имаш нужда неговото завръщане да е истинско, тогава се създава пространство то наистина да стане такова. Или пък той да изчезне завинаги. И двата изхода вече са приемливи, защото твоят мир вече не зависи от него. Ако той се върне отново след тази твоя вътрешна промяна, той няма да срещне същата жена. Няма да срещне тревожната кандидатка, която се опитва да каже правилните думи. Ще срещне жена, която е центрирана в себе си, която е спокойна, която го гледа с ясен поглед, а не с очи пълни с надежда и страх. И тази жена е едновременно много по-малко удобна и безкрайно по-привлекателна, защото тя не излъчва нужда, а цялост. И пред тази цялост неговите несъзнавани игри губят сила. Той ще трябва или да се оттегли, или да пристъпи напред като зрял мъж. Как би нарекла този нов избор в себе си? Можеш да оставиш една дума в коментарите. Яснота, граница, спокойствие. Не за него, а за теб. Като малък маркер на пътя, който си извървяла. В крайна сметка, историята за неговото завръщане е само претекст. Това е начинът, по който животът, по който твоето несъзнавано, те кани да погледнеш по-дълбоко. Да видиш старите модели, които управляват живота ти. Да се срещнеш с страховете си. Да излекуваш раните, които те карат да приемаш трохи за любов. И когато един ден телефонът отново светне с неговото име, ти ще погледнеш екрана. Може би ще се усмихнеш леко и ще си помислиш: интересно. Но ръката ти няма да трепне. Дъхът ти няма да спре. И денят ти ще продължи. Защото най-важният човек в твоя живот най-накрая се е завърнал. И този човек си ти. Твоята истина вече не чака неговото разбиране, за да бъде валидна. Тя просто е. И в тази тиха увереност се крие любов, много по-зряла и много по-трайна от всяко негово завръщане. И пред тази цялост неговите несъзнавани игри губят сила. Той ще трябва или да се оттегли, или да пристъпи напред като зрял мъж. Но тук се крие може би най-големият и най-коварен тест от всички. Какво се случва, ако той избере второто? Какво става, когато, усещайки, че те губи, той не се оттегля, а внезапно пристъпва напред? И то не просто с една крачка, а с решителен скок. Изведнъж съобщенията стават ежедневни, въпросите стават конкретни.
Той не просто пита как си, а помни какво си му казала вчера и пита за развитието. Той започва да инициира планове, не хипотетични, а реални. Свободна ли си в четвъртък вечер? Искам да те заведа на онова място, за което говореше. Той започва да споделя не просто факти, а уязвимост. Днес имах тежък ден и се сетих за начина, по който ме успокояваш. Той започва да прави всичко, за което ти си копняла, докато си чакала в тишината. И умът ти влиза в състояние на червена тревога. Една част от теб ликува. Знаех си, успях. Моята промяна го промени. Това е истинската любов, която най-накрая се разгръща. Но друга, по-дълбока и по-тиха част е скована от ужас, защото това е прекалено хубаво, за да е истина. Това е феномен, познат в психологията като hoovering, опит за засмукване обратно във връзката, когато стандартните методи са спрели да работят. Това е последната, най-силна маневра на несъзнавания модел на контрол. Когато усетят, че губят източника си на енергия, някои хора не се отказват, а стават перфектната версия на партньора, който винаги сте искали. Но това често е представление, а не трансформация. То е базирано на страха от загуба, а не на любовта към теб. И как да разбереш разликата? Умът не може. Умът е объркан, защото получава данните, които винаги е искал. Но тялото знае. Обърни внимание на телесната си памет. Докато четеш перфектните му съобщения, докато правите планове, отпуснато ли е тялото ти? Дишаш ли дълбоко и спокойно с усещане за мир? Или под повърхността на радостта има едно финно постоянно напрежение? Едно подсъзнателно стягане в раменете, в челюстта, слънчевия сплит. Това е тялото ти, което казва: познавам тази динамика, била съм тук и знам, че след върха идва спад. Аз не се отпускам. Аз се подготвям за удара. Това усещане за чакане другата обувка да падне е най-сигурният ти вътрешен компас. То е соматичният отпечатък на миналите предателства. Истинската, зряла, променена любов носи със себе си усещане за дълбоко спокойствие. Тя се усеща като прибирана от дома, а не като спечелване на награда. Представлението от друга страна носи със себе си прилив на адреналин, на еуфория, но под всичко това лежи тънък слой лед. Страхът, че всеки момент представлението може да свърши. Тук е и мястото, където трябва да се срещнеш със своята сянка по един нов начин. Досега може би си мислила, че сянката ти е онази нуждаеща се, лепкава част от теб, която си се опитвала да потиснеш. Но сянката съдържа и всичко друго, което си сметнала за неприемливо. Например, твоя гняв, твоята ярост, твоята способност да бъдеш кучка, ако се наложи. Когато той се държи перфектно, старата ти програма ти казва да бъдеш благодарна, разбираща и да не разваляш нещата с подозрения или трудни въпроси. Но твоята интегрирана сянка казва друго. Тя казва: къде беше този мъж преди 6 месеца, когато плачех сама? Къде беше това разбиране, когато имах нужда от него? Аз имам право да бъда подозрителна. Имам право да задавам въпроси. Имам право да защитя мира, който толкова трудно извоювах. Да позволиш на този глас да говори не означава да го нападнеш с обвинения. Означава да подходиш към ситуацията с ясни, отворени очи. Означава да можеш да кажеш спокойно и без драма: оценявам това, което правиш сега. Наистина. Но за да мога да ти се доверя отново, трябва да разбера какво се промени в теб. Какво те накара да погледнеш на нещата по различен начин? Защото моделът, който имахме, беше болезнен за мен и не мога да си позволя да се върна към него. Отговорът на този въпрос ще ти каже всичко. Дали той ще се защити? Дали ще омаловажи миналата болка? Хайде де, не беше толкова зле. Дали ще даде повърхностен отговор? Ами, просто ми липсваше.
или ще покаже истинско осъзнаване, поемане на отговорност и разбиране за ефекта, който поведението му е имало върху теб. Осъзнах, че бях егоист. Осъзнах, че бягах от собствените си страхове и те наранявах в процеса. Работи върху това и искам да ти покажа не само с думи, че мога да бъда различен. Само вторият тип отговор отваря врата за реална възможност. Първият е просто потвърждение, че представлението продължава. И докато наблюдаваш всичко това, ще забележиш няколко нови вътрешни знака в себе си, които показват, че наистина си се променила. Първо, започваш да изпитваш странна форма на състрадание, смесено с тъга към по-младата версия на себе си. Онази, която би повярвала на представлението безрезервно. Ти я виждаш, разбираш нейния глад за любов и нежно я прегръщаш вътрешно, казвайки: всичко е наред, аз съм тук сега, аз ще те пазя. Второ, твоята самооценка остава стабилна. Неговото засилено внимание е приятно, но то не те изстрелва в небесата и ако той изчезне утре, това няма да те срине до нулата. Твоята стойност вече не е на борсата, чието акции се определят от неговото поведение. Тя е златният резерв в твоята собствена вътрешна банка. Трето, фокусът на въпросите ти се променя. Вместо да се питаш обича ли ме, ти започваш да се питаш това добро ли е за мен? Този човек допринася ли за моя мир или го нарушава? Съвместими ли са нашите ценности в дългосрочен план? Ти преминаваш от позицията на търсещ одобрение към позицията на оценяващ съвместимост. И тук е финалният самоналожен тест. Истинската свобода не е просто да оцелееш след неговото завръщане. Истинската свобода е да спреш да правиш историята с него централна ос на живота си, дори когато той е там и се държи добре. Това означава, че не отменяш плановете си с приятелки, защото той може да ти пише. Не прекарваш вечерите в очакване на неговото съобщение. Продължаваш да работиш по своите проекти, да следваш своите хобита, да градиш своя живот. Той е поканен да бъде част от този живот, ако се докаже като надежден и зрял партньор. Но той вече не е целият живот. Неговата история става една глава в твоята книга, а не цялата книга. Когато достигнеш тази точка, ти си излязла от цикъла на несъзнаваното повторение. Ти си пренаписала сценария. И вече няма значение дали той ще остане или ще си тръгне, защото ти си останала. Ти си се завърнала при себе си. И така, в края на този дълъг вътрешен път, ти разбираш. Неговото завръщане никога не е било за него. То беше покана, беше изпит, но не за да докажеш своята стойност на него, а за да я откриеш за себе си. Всяко негово съобщение, всяко негово мълчание беше просто камбанк, която те събуждаше, за да погледнеш навътре. Да видиш как си се научила да обичаш, да успориш вярванията, които те държат малка, да прегърнеш частите от себе си, които си отхвърляла, да се научиш да различаваш интензивността от интимността и най-вече да се научиш да бъдеш свой собствен сигурен дом. Може би един ден той ще се върне и ще остане, превърнал се в мъжа, за когото си мечтала. А може би не. Може би ще срещнеш някой съвсем друг. Някой, чиято любов е тиха, постоянна и спокойна от самото начало. Или може би за известно време ще останеш сама, наслаждавайки се на тишината, която вече не е празна, а пълна. Пълна с теб. И когато телефонът светне на нощното шкафче, без значение чие име е на екрана, ти ще знаеш. Най-важната любовна история не се случва в съобщенията. Тя се случва в пространството между тях, в спокойният ти дъх, в увереността на ръката ти, в тихия мир на сърцето, което най-накрая спряло да чака, защото е намерило това, което търси. Не в него, а в себе си. И тази любов, тя не се нуждае от завръщане, защото тя никога не си я тръгвала.